Качване на мускулна маса или за загуба на мускулна маса? Фак. Кого говоря, бе? Кажи. Здравейте, приятели на Строен Шредет. Иде време да направя клипа, който от много време говоря за него. И това е клипа, който... Обяснявам разликите между различните диети и какво всъщност е най-важното в една диета, за да може тя да бъде успешна. Било то за покачване на мускулна маса или за изгаряне на подкожни мазнини. Така, може да започваме с примерно ниско въглехидратната диета. Или въобще без никакви въглехидрати. Какво се получава, когато махнем цял макронутриент? Цяла макронутриентна група от храната си, т.е. въглехидратите в случая, и остават мазнините и протеините. Получава се следното нещо. Махаме огромна част от калории, от калоричния ни прием за деня. Автоматично го махаме, само като махнем едната макронутриентна група, т.е. въглехидратите. И това няма как да не доведе до загуба на подкожни мазнини. Просто няма как да не доведе до това нещо. Освен ако, нали, не прияждате с супер много мазнини и така нататък, което доста трудно може да се случи. Типично тези хора, нали, ядат месо с салата и така нататък, дори по-мазно месо ядат някой път, но никакви въглехидрати. Огромна група от калориите, нали, отпадат по този начин и затова може да се свалят килограми на тази диета. Може да погледнем и друг вид диета, в която мазнините примерно се махат или са много занишени. Какво се получава? Отново същото нещо. Махаме голям брой от калориите автоматично чрез премахването на една макронутриентна група. Общо взето това са двете, нали, така често срещани хранителни режими, разпространявани. Ако се загледате в повечето хранителни режими, нали, са ниски или на мазнини, или на въглехидрати, или на двете. Какво е оптималното? Оптималното е да изчислите калоричния си прием за деня, след което от него да си направите проценти въглехидрат, мазнини и протеини. По този начин ще може да дадете много по-разнообразна храна, ще може да дадете и навънка и ще смятате калориите. И пак ще постигнете същия ефект, без да изпитвате глад, без примерно ако си на ниско въглехидратна, няма да имаш сила и енергия да тренираш, ако си примерно на много ниски мазнини, може да ти влияе зле на хормоните. Затова препоръчваме гъвкавата диета, защото тя включва всички макронутриенти, просто в малко по-малки количества спрямо периода. Понякога се завишават, понякога се намаляват. Този начин оптимално запазваме нашето здраве и хормонален баланс, плюс че успяваме да загубим подкожни мазнини. Дори аз съм на лично мнение, че така повече може да се запази и мускул, защото приемаш от всички макронутриентни групи, т.е. въглехидрати, протеини и мазнини. Когато става въпрос за покачване на мускулна маса, въпросът седи горе-долу по същия начин. Най-важното за покачването на мускулна маса, както знаем, нали, са белтъчините. Препоръчва се по 2 грама на килограм телесна маса и това е чиста телесна маса, т.е. трябва да сте, нали, изчистили доста, за да може да се премерите и тогава вече на база на това, нали, да се умножи по 2 примерно. Яденето на различни източници на протеин също е доста контроверсиален така топик, ако мога да се изкажа. Аз лично съм бил веган към 7 години и успях да покача доста мускулна маса с тази диета. Просто гледах да си набавям нужните белтъчини за деня, примерно в моят случай бяха 200 грама на ден. Също така, дали ще идват от месо, дали ще идват от млечни продукти, от яйца. Най-важното е, нали, да си напаснете аминокиселения профил на белтъчините, за да може оптимално да се възстановяват мускулите и да има растеж. Това е най-важното нещо. А източника не е толкова важен. Важно е, нали, съдържанието на аминокиселените. Тоест, всякакъв вид, нали, източник на протеин, ако има нужните аминокиселени в нужните количества, тази информация може да се пролива в интернет, е окей. Тоест не е казано, че само с месо може да се качва мускулна маса, или само с извара, или само с яйца. Това също е голям мит, който не исках да така да разбия, ако може да се каже. Другото нещо, което гъвкавата диета позволява в този случай, е да си изчислявате белтъчините и в другите храни, не само в месото.
В ориза, примерно, също има белтъчини към 7 грама на 100. Когато качвате, ще дадете доста валихидрати, т.е. с това ще дойдат още белтъчини. Така че това е много важно нещо. Аз лично съм изпробвал абсолютно всички възможни диети, които може да се сетите. Бил съм само на плодове, бил съм само на сурова храна, което включваше кълнове, салати и плодове. Бил съм на веган диета, която включва се всякакви растителни източници на протеин. Дори конопен протеин съм ползвал, грахов протеин съм ползвал, соев протеин съм ползвал. Я също така съм бил и на ниско валихидратна диета, дори на нули много време. И това мисля, че е най-гадната диета, която може да, нали, да има въобще и най-глупавата. Това е моето мнение. Единственото приложение на тази диета е виждам преди състезание, примерно една-две седмици преди състезание, да изхъбите депата на гликогена, съответно да ги зарядите после и да се получи супер ефект, нали? Но това само за състезатели. За нормалния човек това не е подходящата диета. Едно, че много лесно ще се откаже този човек от такава диета. Другото нещо, което е, че ще изпитва страшно много глад. Което ме навежда на другата мисъл, че гъвкавата диета отново побеждава и тук. Защото с нея може да се правят много по-лесни хранителните режими за хората да ги издържат. Общо взето, хранителният режим, който работи за теб, е този, който ти можеш да спазваш. Не върви да дадете на клиента някакъв отвратителен хранителен режим, в който, нали, само да яде пилешко филе и салата, единствено и само, примерно, и да си сменя месата от време на време. Това не е хранителен режим, който повечето хора биха го издържали. Не смятам, че е здравословен и не смятам, че е оптимален за постигане на загубата на подкожни възнини. И най-вече не смятам, че на него може да се запази мускулна маса, както би могло на гъвкавата диета. Повечето мисконцепции за диетата идват от хора, които не са натурални и за тях ниско валихидратната диета би работила и пак биха успели да покачат мускулна маса. Но там има други фактори, които, нали, не включваме в момента. Хората, които следват такива диети, те не калкулират калоричния си прием, те дори не знаят най-вероятно какво са и калориите точно. Тоест, вие може да ядете много разнообразни храни. И не казвам да ядете само шоколад или само сладолет или такива работи. Не, напротив, може да се ядат достатъчно микронутриенти, които са витамини и минерали, нали, примерно зелени салати, плодове и прочи, и пак може да има баланс да се сложи джънки тук и там. Щом е включено в калориите, това няма да бъде проблем, пак ще загубят и килограми. Тук се разбива мита за мръсна храна и чиста храна, няма такова нещо. Общо взето. Има нездравословна храна и здравословна храна, да, това нещо го има, но е доказано, че дори да се едат нездравословни храни, пак може да се свалят подкожни мазнини, просто заради ниския калоричен прием. Ако сте в нисък калоричен прием, естествено. Дори доста популярна е диетата на един доктор от Америка, ако намеря името ще го посна, който мисля, че едеше по 20 твинките на ден и пак загуби супер много килограми. Имаше и подобен експеримент на друг човек, който ядеше, мисля, че три пъти в Макдоналдс на ден по определени количества и беше под нужния си калоричен прием за покачване на килограми, съответно сваляше килограми, въпреки че ядеше всеки ден Макдоналдс. Тези неща неоспоримо доказват, че е възможно да се покача мускулна маса и да се сваля килограми спрямо калориите. Това беше от Емо, приятели. Надяваме се клипа да ви е харесал. Ако е така, споделете го с приятели. Последвайте ни във Facebook, в Instagram, в YouTube канала ни и очаквайте много нови неща от Strong and Shredded. До тогава, stay strong and stay shredded!